Той пересил метра, атака на Михаил Гангов, да видим. Михаил Гангов и Велико Маленко, Велико Маленко е решение. Михаил Гангов, Велико Маленко и Ян Зачиня. Това е всичко, да видим. Покалъжа Михаил Гангов, Той Велико Маленко, Трати. Еналек Зачиня, ключи резултат за Михаил Гангов. Вече резултат. С електронно измерване. 48-7-4 за Михаил Гангов, за Велин Коваленко 49-10. Трето време за Алекс Василев. 49-45.